Златен медал и диплом за машина за баланс на автомобилни колела. Модел RTF. Производител Hunter Engineering Company, Съединени щати. Изложител Enveco AD, София. RFTGS P9700 Vibration Control System. Producer Hunter Engineering Company, USA. Exhibitor Enveco GSC, Sofia. Добър вечер. Бих искал да благодаря на ръководството на Панаира, че тази 120 годишна традиция продължава да се случва. На нашия партньор фирма Hunter Engineering. The tradition here is still kept. И на комисията, която And I would also like to thank the committee for the award.